Всеки, който казва, че биткоин трябва да мине от Proof of Work на Proof of Stake, е напълно свободен да го направи. Защото, нали знаете, биткоинът хабил на отток. Биткоинът и биткоинът на отслабвала там защитата, не знам си какво. Добре би, окей. Пиша в Google, биткоин GitHub. И веднага ми излиза github.com, bitcoin-bitcoin. И ето го, репото. Това е кода на биткоин. Няма скрито покрито. Ей, това е хората, които не работят в IT индустрията, като конкретно програмисти, не разбират. Този сайт се казва GitHub. И в този сайт се слагат open source проектите. GitHub, нали, не е единствен, има и конкуренти там, но както и да е. Та, в случая това е може би най-големия и тук е много голям процент проектите. Та виждаме в GitHub, ето го кода. Има readme файл, readme.md, Bitcoin Coin, Integration, Staging Tree, What is Bitcoin, License, Development Process, Testing, Automated Testing, Manual Quality Assurance, QA Testing, Translation. И ето го. След което, ето тук, нали, тест с папката с тестовете, които са автоматичните тестове, както и де, който е програмист знае, който не е, няма значение, Country папка, Depends, Doc, Share, CI и така нататък. Ето го кода, бе. Ето го кода. Трябва ми на Proof of Stake, казваш. Добре, бе. Сваряш го кода. Отваряш го с твоята програма, с твоя code editor. И почваш. Променяш. Никой няма да съди. Кода е отворен. Прави като искаш промени. Open source е проекта. Направи промените. И после пусни промените, използвайки блокчейна на биткоин, както е в момента, в сегашния стейт. Което какво означава? Колкото биткоина аз имам сега върху биткоин, да ги имам и върху новата версия, която е Proof of Stake. И нека свободният пазар да реши дали това е добра идея. Защото ако аз смятам, че това е бъдещето, че това е много добра идея, биткоин вече няма хаби толкова много ток и така нататък, продавам си нормалните биткоини, за да закупя повече от другите биткоини, защото те са бъдещето. Защо държа нещо, което не е бъдещето? Буквално, никой не те спира днес да го направиш. Ако нямаш техническите умения да го направиш, найми си програмист, кажи му какво искаш да направи, разберете се какви пари и ще го свърши. И готово. Така че, спири да очакваш от нас да го направим. Ти просто го направи. Той звика, очаква да ми се airdropнат BTC POS токени, които определено ще бъдат Bitcoin Proof of Stake, а не Bitcoin Piece of Shit. И тук не е као буквилно, не искам за ретвитове, но би отцелил сега ретвит. Кода напише? Само с кода.